amazing view. You can see from in front of us the river, and I am located in the Pirin, one of the most beautiful mountains in Bulgaria. Soon we will see the sky rise. Amazing tops. Above around 3,000 square meter, 3,000 meters above. See? See? You see? Аз предлагаме от тук да слезем надолу и да изобиколим отдолу. Не да се връщаме обратно през гората. Не, обувките ми обвисят. Какво ти са? Откъде сте? Така ли се снима? Ама това снима ли го веднага? Така като включено ли е? Да, да. Аз предлагам Никола да изкачи ония връх. Ето Банско отсреща. Много яко. Ами къде е онова кажи? Разлог е от тук. Това трябва да е връх бихме. Но това е по-висок. Не е по-висок. Той е връх е по-висок. Не е по-висок. От това не? Той не, може би не се вижда вихрено там. Той има така метеорологична станция на него. Това е огромен. Ето, ако изкачиме много по-силно вихрено. Само по река Хоста. Това там е мусъл. Не е там мусала. Мусала е на там. Това го изкачи. Ма снимай де. Не снимам де, нали така върта. Гледай къде снимаш. Ради нати, защото аз на мен ми блести бутите, не виждам. Снимай Никола. Снимай гората. Иди там е долу и снимай то връх. Ма ние ще слезем оттам и ще минем обратно. Трябва да затваряй. Да не опадне.